времена достигнахме до 46-та позиция. Там стои Colin Wolf, блуз-певец, автор на песни, свири на китара и хармоника. Той е афроамериканец, роден в Мисисипи, а сега се насочваме към типичния англичанин Елтън Джон. Той заема 45-то място в класацията на списание Q. Наскоро Елтън Джон празнува 60-тия си рожден ден с голям концерт в Madison Square Garden в Ню Йорк. Това се случи на 25 март. Елтън Джон изпълни повече от 30 от своите хитове, като започна с Six Years On, след като бе представен на публиката от бившия президент на Съединените щати Бил Клинтън. С този концерт мистер Джон стъпи своя собствен рекорд за най-много участия в Madison Square Garden. Те станаха 60 на брой. Сега се връщаме към класацията на песни на сър Елтън Джон. Британците са поставили на първа позиция Your Song, а сега ще чуем и по радиото. It's a little bit funny, just feeling shy when someone knows who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house with Гири. Адамчо. Адам. Колко голям ще стане Адам? Колко голям ще пораснеш, Адамчо? Колко голям? Ай! Колко голям? Как прави магарето? Адам!